Представям ви адаптер, който е реализиран за строене важен Fiat Odyssey Peugeot 876 95-96 година. Както се вижда от адаптера, той е с 5 проводника. Червените са заедно, черните са заедно. Съответно червен за плюс на захранване, черен минус на захранване. Може да бъдат свързани към системен мод контрола на панера, като другите три проводника, които фактически ще останат червения, черния и белият, се свързват към оригиналната букса на автомобила за адаптера. Червеният проводник е оставен с цел да се захрани подсветката на лампите на бутоните. Черният проводник, който излиза от адаптера, се свързва към панера, към букса, която трябва да има значение WR. Адаптерът, за да бъде пробван, съм реализирал симулатор на бутони, които едно към едно отговарят с бутоните вградени в мултиволана. Адаптерът в случая е разработен за да управлява панер и неговите бутони са за намаляване на звука, за усилване на звука, бутонът мути, съответно за преместване назад, преместване напред и бутонът Mode. Сега ще покажем как работят. Бутон за намаляване на звука. Бутон за усилване на звука. Бутона Mode еднократно натискане. А когато задържим, променя показанията на дисплея. Бутон преместване назад. Когато натиснем еднократно, ръчно преместване. Напред. При съответното задържане започва автоматично търсене напред. При съответното задържане назад започва автоматично търсене назад. И това е бутона Mode, който сменя радио, CD, AUX, USB. За да преминаваме към предварително запаметени станции, избираме бутонът назад или напред и съответно с мода натискаме толкова пъти, колкото е нужно. Ето. Назад. Сега напред. За да преминем в режим CD, натискаме веднъж. И тук по същият начин усилване и намаляване на звука са ясни. Бутонът Mode, както казах, ще смени режим радио, AUX, а бутона Mute при задържане продължително ще променя показанията на дисплея в следния ред. Различното тук е да покажем как работят бутоните за намаляване и бутоните за усилване. Минус и плюс. Тези бутони при еднократно натискане връща песента назад, при два пъти натискане преминава към предходна песен. Напред. Виждаме как песните се минат напред. При съответно продължително задържане на избрания бутон, в случая напред, започва превъртане напред. Бутона назад, при задържане, превърта назад. Ако изберем бутон плюс или минус от тези двата и натискаме бутона Mode, местиме папките. Избираме минус, задържам и започвам с Mode да мина папките. Фолдерите се виждат как се движат назад, а сега фолдери напред. Това представлява разработката. Задържаме бутона Mode и изключваме панера.